Доста интересни неща стават в нашия регион, малко по-широкия. Да. Протести в България, протести в Словения. В Унгария все още няма, но и там стават много интересни неща и това някак си навява допълнително депресия на фона на общата икономическа депресия. Според тебе симптом за какво са всички тези неща? Имат ли общ знаменател? Аз малко по-скептично гледам на общия знаменател. Дори тук в България много западни журналисти винаги ме питаха, това като в Гърция ли е, тук какви са тия мерки, ето предприема вашето правителство за тягане на колана, което изкара хората на улицата. Мисля, че във всяка страна си има някои особености. Mm-hmm. В Унгария определено Виктор Орбан с неговата политика е причина за обществено недоволство или за някаква такава твърда реакция от една част от обществото. Може би в Словения и България намирам някакви паралели. Защото и те протестират за срещу корупцията? Да, срещу цялата политическа класа. Mm-hmm. Без изключение. Там е делегитимиран един период в развитието на страната. Не е някаква реакция срещу непопулярни мерки, които се случили сега. Напротив, търсят се коренни решения, задават се въпроси за близо 2 десетилетия развитие на политическата и икономическата система. Така че там има някакви пресечни точки. И разбира се, в България, както обичам да казвам, това не е бунт срещу мерките на ограничение, това е бунт срещу политиката и политическата система като цяло. Това провал ли е на прехода, през който ние минавахме, влезнахме в ЕС-а, уж подготвени, уж приехме ценностите? Нещо сме сбъркали в целия този път или? Има някакво такова изкушение да видим провал на прехода, но всъщност аз виждам една хронична болест, която последните 10 години е дори по-дълъг период, последните 12 години, да кажем, се възпроизвежда. Коя е тази болест? На изпразването на легитимност в политическата система, институциите, партиите. Това се прояви за първи път още 2001 година с възникването на изборния успех на НДСВ и появата на царя на политическата сцена. И след това имаше още един момент през 2009 година, когато извън системна партия се появява на хоризонта и печели изборите. Става водеща сила. А дори през 2005 година, когато нямаше такъв сценарий, все пак се роди Атака и обра доста голяма част от именно този протестен вод. Тоест имаме едни спазми вълни на политическо недоволство, на бунт срещу обществените елити и политическата система като цяло. Проблемът е, че този път не е много ясно кой яхва, кой поема някакви позитиви от този протест, кой печели от него. То е доста трудно, ние самите българите да разберем какво става, но за чужденците е особено трудно. Според теб след всички тези протести, искания, ще има предсрочни избори, може ли да се очаква някаква коренна промяна или лечение от тази хронична болест, за която говориш? До сега трудно може да се намери знак. Каквото да кажеш за тези протести е вярно или съответно невярно, защото в тях има най-различни тенденции. Според мен има един позитивен сценарий, че поне една част от протестиращите всъщност тяхното искане е за институциите да работят по-сериозно, да са отчетни към гражданите, да не бъдат заложници на тъмни интереси. Това е оздравителният ефект на протестите. Разбира се, има една разрушителна енергия, която поставя под въпрос дори малките или скромните достижения на демократичното развитие на България, което може да всъщност в справедливите си заявки, справедливия си гняв всъщност да доведе до по-голямо разрушение, възпроизвеждане на статуквото в още по-уродливи форми. Според теб всичко това, което става не само в България, но може би Словения, Румъния, Унгария, ще има ли отражение върху процеса на разширяване? Балканите страдаме, може би, от същата хронична болест в по-голяма или по-малка степен? Неимоверно ще има, защото в момента не само се преосмислят политиките на разширяване на по-техническо ниво, а всъщност цялата философия на разширяването, защото тя почива на един разказ, че
пренасенето на границите на Европейския съюз способства за сближението, за конвергенцията, за достигането на някакви икономически, институционални, политически стандарти, за дълбочаването на демокрацията. Тази вяра в трансформативния ефект на Европейския съюз я виждаме все по-малко и по-малко. И поставена под съмнение. Да, именно. Затова мисля, че всички тези проблеми са тресения по периферията, особено в югоизтока на Европейския съюз, почвайки дори от Гърция, пък сега и в Кипър, и стигайки до Унгария, разколебават тази почти мисионерска вяра на европейските институции, че по някакъв начин с институционално инженерство могат да променят тези периферни страни, които гравитират към Европейския съюз, да ги приближат до стандартите на ядрото на Европейския съюз. Разчита се, че Хърватия може да е един вид бяла лястовица, да покаже, че ето възможно ли, че е възможно. Така ли е? Предполагам, че така, защото там беше изминат доста сериозен път, включително по линия на борба с корупция и по високите политически етажи. Но нека да видим също с реалния тест не какво става преди членството, какво става след членството. В Хърватия, в случая за Хърватия, няма формализиран механизъм за след мониторинг, да използваме този по-технически термин. Разбира се, Европейския съюз има и други по-неформални механизми, но не трябва да гледаме на разширяването само в тесен смисъл, дори във връзка с реформите в областта на върховенството на закона. Това има комплексен ефект и като видим малко по-комплексно ще си даде сметка, че Хърватия вече 4 години е в рецесия. Тоест европеизацията, ако Хърватия е мерило, всъщност е свързана и с икономическо свиване. Има и някакво по-тъмно измерение, по-тъмно лице. Така че Хърватия може би е пример за региона, но пример както и за положителните аспекти на членството, така и за някои по-отрицателни аспекти. Това значи, че и там може да се очаква южноевропейски сценарии. От една страна натиск от европейските институции за промяна на много политики и секторни реформи, примерно в областта на социалната политика. От друга страна обществено недоволство и бунт срещу натиска отвън. Все пак и Европейския съюз никога не се е ползвал с такава недозначна подкрепа в Хърватия. Винаги са били различни мненията. По-скоро за средния гражданин е имал как да го кажа, реалистична позиция към Европейския съюз. Не е имало ясно изразен евроскептицизъм, но не е имало и някакъв особен евроентусиазъм. Така че това е едно поле, в което може да се развият и конфликти, които не са непознати от други страни в именно тази южна и югоизточна периферия. Много тъжно и песимистично звучи. В този смисъл, как ще се отрази всичко това на Македония, която вече се превръща в някакъв сборен пункт на всички провали, неосъществени реформи в целия регион? Да знам, но може би да добавя за Хърватия, че един хубав аспект е, че техният опит е много важен за останалите страни в Западните Балкани и най-малкото, че европейското законодателство вече може да се намери на хърватски език. Да. Което е голям плюс за всички останали, не на последно място и Сърбия и Черна гора. И хърватите имат и някаква разпознаваемост, имат и контакти, т.е. има един много възможности Хърватия да е европеизатор на Западните Балкани в положителния смисъл на думата. Що се отнася до Македония, нека не случим и някакъв положителен сценарий. Все пак има и натиск от Европейската комисия за започване на преговори. Няколко пъти дава такава препоръка комисията. Фюле работи всячески с македонските власти да тръгне някакъв процес. Очевидно е, че в рамките на процеса всички проблеми в Македония, както с вътрешно-политическото развитие, качеството на институциите, корупцията, така и с отношенията с съседите, могат да бъдат разрешени. Тоест ти смяташ, че е по-добре да започнат преговори и това по-би имало ефект върху процеса на реформи, отколкото да стои отвън, докато не изпълни? Очевидно, защото в момента имаме един много негативен сценарий. Македонското правителство има перфектното алиби, защо не осъществява напредък в една от тези области.
От друга страна пък и Европейския съюз има оправдание защо не тръгва напред спрямо Македония и по този начин съвсем порочен кръг се върти, в което винаги другата страна е виновната. А пък и Европейския съюз няма особено някакви големи козове да изиграе спрямо македонските елити и главно кръга около министър-председателя Никола Груевски. В този затворен кръг заложници са македонските граждани, между другото всякакви етнически групи, не само мнозинството в Република Македония. Така че се надявам да се върви към позитивен сценарий, където лека по лека с много може би бавни стъпки, с завои назад, лутане в страни, все пак посоката ще бъде една. В момента обаче Македония тъпче на едно място с доста години. А може ли нещо съседите да направят? Под съседи имам предвид конкретно България и Гърция. Мисля, че топката е по-скоро гръцкия терен, защото България някак си изчезна от полезрението. Бойко Борисов беше в събота в Скопие, където уж бяха направени някакви крачки. В сряда беше вече подал оставка. Тогава не сме чували нещо по темата Македония. Но може би това е позитивно, че България някак си няма да присъства според мен до такава степен в следващия момент, особено около юни месец на следващия Европейски съвет. Гласа няма да бъде толкова ясно, отчетлив. Защото и служебното правителство няма да има някакъв мандат да формира национална позиция по въпроса. Така че остават нещата в Гърция, която пък е най-сериозният препъни камък. Доколко Гърция ще може да бъде убедена, че все пак не е поддала, не е направила компромис с национални интереси, а може да ги защити в един последващ момент, намирайки компромис за името. Но за да се случи това, освен Европейската комисия, все пак някакви други страни членки в съвета трябва да излязат с формално или неформално с по-ясна позиция за Македония, дори да притиснат леко Гърция по този въпрос. Това дали ще се стане, един Бог знае, особено в последните развития в Македония с политическата нестабилност, демонстрациите, изгонването на опозицията при гласуването на бюджета, а пък сега и напрежението между македонци и албанци дават твърде малко аргументи дори на приятелите на Македония да... И затова говоря за този порочен кръг, който от една страна спъва Македония, от друга страна Македония върви назад или тъпче ново място. Пък това дава аргументи на тези, които казват, че Македония не е зряла и не е готова. И последно, мислиш ли, че сега, когато се обсъжда по-задълбочена интеграция в самия Европейски съюз, може би с центъра еврозоната, всички тези събития, които стават в източната периферия, може да я отдалечат? Ами да, защото най-малкото концентрират политическия дебат, енергията на политическите елити и другаде и остават твърде малко възможност да мисля за дългосрочните перспективи. Това е преломно време в Европа, когато се вземат решения, които имат дългосрочни последици. Примерно банковия съюз, един ден, когато се постави на масата политическия съюз. В края на краищата страни като България имат определен интерес да не изпадат от авангарда на европейската интеграция, защото другото е дори не второкласно, дори третокласно или четвъртокласно членство на хоризонт. Но ако тук си имаме вътре у нас криза, предстоят избори, дежурните политически боричкания, едва ли ще има някой на по-високо равнище, който ще може по някакъв начин да определи, да артикулира европейската политика като приоритет и да мисли за дългия хоризонт, а не за това, което се случи след тези избори или в рамките на следващата година при формирането на ново правителство. Благодаря ти. Моля.